Най-ме дразни пудрата. Да, пудрата. Защото, сигурно, като тръгнеш по улицата, от 20 момичета, 30 са с пудра на лицето и мога да ги обръгаш с някой карафиол и не знам, най-ми противно тая пудра да те чупат на лицето си и си мислят какво, че пак пъпките им няма да се виждат ли какво, не знам. Много ми е кифленско това, тая пудра, не знам, въобще не ми харесва, разбирате ли какво играе, брат, те тук в Русе, като тръгнеш по центъра или някакви уручета, тук е тен без грим, някакви супер бабча, сали такива гадни, сигурно дете не са чували за спирала, или някакви супер бати кифлите с един тон пудра и това другото фондютен и някакви очни линии се размазват тук вече къдрево като на едно баба ми го излагала и замазан като сенки, разбираш ли. Кой играе човек то? Бах ти тъпнята. Много е гадно с гримката на цупат или един фондютен като ти сложат и отиваш някъде примерно и като се изпочи и то лъщи се едно съм си това новите елатени обувки на баба ми същото лице и такова. Много са противен човек. Кой играе, той бах ти тъпнята. Това е.